само като отвориш джама, лъха така жегане, 46 градус навън. 6 часа след обед, 18 часа, 36 градус. Часовете по 2 правят градус. Аз от Рим до тук, сигурно вече 20 км повече, си карам само в средната лента, защото на няколко пъти влизам в десно, настигна ги на щастиците, не ме пускат да влезе тук. И сега си карам само в средната лента и това. Няма смисъл. То стана рехаво движението. Ама е сега то с тварено. Тама ще го настигна и те ще се наредат тук в десно, в ляво от мен. А как ще литне то? Това матрак ли е? Какво е? Как се надига от вятъра? Кога не го е вързал готино, така ще му улитна някъде. Не знам камионите на колко ги засича, е това Auto Velox. Това са радари по принцип. Ама, защото във Франция мога да има 90 ограничение за леките коли, по националите камионите, ако караш повече от 80, те снима. Много тъп. Далечината се скива някакво градче. Ама кое е? И да си на... Трябва да влезе в режим на обзор на навигацията и ми показва името на селото. Иначе така... Палиано. Аутострада дел Соле.